Здравейте, това е влог 2. И днес темата ни е за или против пушенето на обществени места. Намираме се пред НК, това е обществено място, ето всякакви хора от обществото се срещат и сега ще питаме. Здравейте, може ли да ви зададем един въпрос? Добре. Питаме някой друг. Така да, първия път ни отрязаха много брутално. Да. Но може да стане още по-брутално. Няма значение. Явно хората ги само пред камерата. Сигурно. Що не? Сега ще питаме някой. Да. То не е пълно. Да, което е интересно. Мога да питаме ето този човек. Който продава. Да, примерно. Окей, да отидем да го питаме. Добре. И гледам, че се мести заради нас, така че няма да го питам. Добре, питай сега ти някой човек. Окей. Извинете, може ли да ви зададем един въпрос? За или против пушенето на обществени места сте? Yes, it's a beautiful city. I don't know what you asked, but I love it. Sofia is I'm very asking about, are you for or against the smoking on public places? I am against. Thank you very much. Thank you. Окей. Окей. Това беше интересно. Това беше много И яко. сега може да попитаме тази жена. Да. Която бяга от нас. Да. Така че да. Тя говори по телефона. Може да отидем натам. Може. Хайде. Добре. Хайде да минем. Значи човека беше учтив. Много добре. Добре. Та може да беше. питаме тази жена. Да. Извинете, моля ли ви за да дадем един въпрос? Да. За или против пушенето сте на обществени места? Против? Добре, мерси Мерси. много. Сега трябва да попитаме някой човек, а защо е против пушенето? Да, това е точно ще ти кажа. Да, но не се сетих нищо. Нищо беше. Оня. За момента върви добре. И сега ти, ако искаш, питай някой човек, който ти хареса. Окей. So what main tourists do you get? Има много англичани. Примерно мога да питаш ето тази жена. Окей, айде да се върна. Добре. И сега? Извинете, може ли да ви зададем един въпрос? Да. За или против пушенето на обществени места сте? За. Защо? Така се намалят цигарите според мен. Добре, мерси. Благодаря. Интересна логика. Да. Да. И сега ще видим кои хора са повече. Тези, които са против. За сега имаме 2 против, 1 за. Нали? Една жена ни отряза. Да. И може да попитаме ето тази жена. Окей. Извинете, може ли да зададем един въпрос? Не. Добре. Окей. Ето още една жена, която ни отряза, която явно изгледа, че е много... С много зле сигурно, така не мисля, няма значение. Нас Сега ни ще пука. отидем там. Да, вижте природата тук. Хубаво, да. има някакви хора, които са положителни, други не. Да, интересно, много интересно. Може ще бъде по-интересно, ако го бяхме задали на английски. На кой? Но ето тази жена, която ни отряза преди малко. Защо? Не знам. Тук има някакви печаги, може да ги питаме тях, ако искат. Окей, питай ги. Ще видим. Тук е малко кално. Да.
този дял. Да. Добре. Извинете, може ли да ви попитаме един въпрос? Може ли да ви попитаме нещо? Вие за или против сте пушенето на обществени места? Какво? Пушенето на обществени места, за или против? Пушенето. Да. На обществени места. Против пушенето. Защо? Изобщо навсякъде. Окей, Добре, мерси. благодаря. Виждаме. Сега... Окей, така имаме против 3 и за 1. С много странна логика, но няма значение. Ти за или против си пушенето на обществени места? Не знам. Всъщност. Да. За пушачите е малко гадно. За тези, Но които... пък по-добре да е против, за да се откажат цигарите. Да. То всъщност има електронни цигари за тази работа. Да, това е вярно. Без тази жена може да ще питаме. Питай, да. Извинете, може ли да зададем един въпрос? Добре. Окей. Добре. Както виждате, ние сме много учтиви, казваме окей на всичко. Ое! Не сме като нахалните репортери, които се пътят. Така... Слезем надолу по моста, където има повече Да. хора. После може нагоре. Ето тази жена може да пита. Тя се отдалечава от нас. Значи е срам от камерата. Значи е срам от камерата. Сигурно. Няма Нормално. много хора, които да питаме. Аз лично не очаквах толкова много хора да ни отговорят. Да, и аз. Колко минути е клипчето? Вече 7 минутки. Да, добре. Скоро ще го приключваме. Още първи ето тази жена да я питаме, ако искаш. Добре. Ето тук по пъти ще намерим някой. Ето тук ще питаме някой. А ти за ли против пушенето си? Аз съм Защо? така. Що не? Искам Не трябва да се конкретен пуши. отговор. Защото не трябва изобщо. Наистина, защото... А за пушачите, които пушат, трябва да намалят цигарите или? Да ги спрат. Мисля, Изобщо. да не са вече пушачи, да. Добре. Така е, да. И сега ще питаме някой. Ако искаш ще избери някой човек и го пита. Окей, този човек. Ето този. Извинете, може ли да ви попитаме нещо? Окей. Окей, вече имаме един реджект и от... Ето този човек. Да. Питай, да. Извинете, може ли да зададем един въпрос? За ли против пушенето на обществени места? Аз съм пушач, как мислиш? Добре, мерси. Разбрах. Окей, беше яко. Хубав отговор. Отговор колко беше? Значи имаше едно за, две зата, значи за сега имаме две зата, Три не, четири майче против. 4 против и няколко. И 3 три отрязване. реджекта, да. Ами окей, приключваме. Дано ви Дай да хареса. питаме още някой човек, защото Ето, все пак Тази ето това брошурка. момиче с брошурките може да я питаме, тя ще ни даде брошурка, ние ще й направим Интервю, репортаж. да. Ще видим кой е по-нахален. Бъде интересно. Абсолютно. Трябва да приключваме клипчето, ако искаш до НДК, до Макдоналдс. Ами не знам, ще стане много тежко клипче. Тук. Питаме тая. Ще го приключим. Също са две момичета, може да питаме тях. Айде. Ела, Окей, да ги топ. питаме. Тебе да. Извинете, може ли да ви попитаме нещо? Мерси. Вие за или против пушенето на обществени места сте? Аз съм за, защото съм пушач. Окей, Добре. мерси. Значи, Ето, замисли. до тук ще приключиме Това е някаква клипчето. пица, окей. И ако имате Довиждаме. някакви Забележки. пишете ми на лично на ACDC 1, 2, 3. Лично И съобщение. ако ни харесат, ще ги използваме. Довиждаме. Чао!